Ти, ти! Да, ти! Искаш да правиш пари от YouTube, а? Хо-хо-хо! Дошил си на правилното място! Нека да започваме! Направи си YouTube канал! Гледай името да е лесно за запомнене и да е оригинално! Не бъди като Марио! Направи видео, но не каквото поискаш, а каквото аз ти кажа. Значи, всяко видео трябва да е едно от трите. Предизвикателство, влизане в изоставена сграда или реакция на съдби на кръстопът. Нима искаш да правиш анимации? Моля ти се, тук сме за парите. Всяко видео трябва да е минимум 10 минути, като не даваш на хората право да превъртат. Качи видеото. Заглавието винаги трябва да завършва на Minecraft Tips and Tricks 2020 и описанието да е просто на спамени думи и инстаграма ви. Обложката трябва да има много цветове и да съдържи лицето ви с много странна физиономия. Извинете, че прекъсвам стъпката, но повечето от хората, които редовно ми гледат видеята, не са абонирани. Абонирайте се! Безплатно е! Това беше стъпката. Продължи така, докато не събереш 1000 абоната и 4000 часа гледаемост. Активирай монетизацията за твоя YouTube канал и сложи 4 реклами в средата на видеото. Също направи платено членство. Продължи докато нямаш 50 000 абоната. Пусни мърч, тениски, шапки, раници, книги, Cosmozone.bg, всичко и ще купуват, гарантирам. Купи си имение. Когато в